Ако се нуждаете от някаква периферия или пък компютър или пък части за компютър, можете да посетите Ion Computers и да използвате промокод MCBG за 2% отстъпка. Така помагате изключително много на мен и канала ми. Не оцели. Аре, бе! Баси, дървот. Някой? Ще добра. Дайте ми помпа, ей. Убих го! Оле-ле... Убих го. Аре, бе! Много обичам тази игра. Това терористът. Вече имам помпа. Съгласен съм да умра. Честно и почтено. Той няма. Дай ми броя на чест, плиз. О, окей. Look at that. Не бе, карта исках да използвам.
Отиваме. Вау, някой е бил твърде разрушителен тук. Само трактора става. Охо, двама. Ой, а? Excuse me? Да, окей. О! Дем. Фантом! Енка. Другия път няма да ти мине на косъм, гледай се. Не, може би ще мине и другия път. Антон ли си, Антон ли си, не ме интересува. Какви децибели успявам да изкарам? Когато съм болен, няма да питам. Аз съм талант. Не дей бързо много. Айде. А защо потъна в водата, бе? Чакай, имам 7 кила. What? Как? Къде? Следва ми се стреля, бе, гледайте какво става. Къде? Ама. Окей. А защо не ми свича на сет? Това е много чудно. Не ми даваше да цъкна Z. Да си изкарам снайпера, защото може да го снайпна. Мисъл... Ето не ми дава. What, сега ми даде? Не схващам. Ето е.
Ма защо? What? Не става. Не мога да свикна. Това е странно. Оу! Тук имаше метки. Там отзад. Не бе, зими. Къща ли някой стреля или някъде е там? What the fuck, bro? Прави же, брате, какви си тия?
Ако... Айде, мама ти мръсна! Вей, това беше най-отвратителното копале. Вече съм бил някога. Чакай малко, приятел. Чакай малко, стига. Стига си давал зор. Къде ми стои за камъните? Ох, мама. Damn, boy. Може да ги ръшна.